О, тук е мина някакъв коню. Започна ли този клип вече? Почу. Започна клипа. Ми, това е нашето интро, значи. Еми, вери епично интро. И да. Чакай, ти къде си? Коя игра е това, само да питам, че аз не видях как я пускай. Какво викаш? Коя игра е това, че не видях леко като я пускай? Battlefield 1. Battlefield е... Battlefield. Какво е Battlefield? Battlefield-та едно. Battlefield-та. Взеха ни колата. Бета и взеха ни коня. Спри! Омага, ох! О! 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 30 FP, омага, ох, прайс. Искам да те попитам само на нещо. Как се Battle Charge-ва? Shift и F. Shift и F? Да. Яаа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 а Омага, тук лети нещо, което това е лети... А, не, омага, мисля го замеш. Чакай, че се измурих. Не е добре да го правим това. Да. Вижте, е консерви тук. Айде, кепчерваме тоя флаг. Оу, някой не стреля. Стрелят. Фърлям гранат. А, от планината стрелят. Убиха. Амен. Да, видях го къде. Амен. Аз дали мога се спауна до теб, мисля, че мога. Би трябва да можеш. Окей, почти го убих. Опа! И трябва да се спауна до теб. А, не, аз съм на съвсем различно място. Неп. Къде си горе долу? Ми... Чай, сега пак ще умре и си ще кажа. Аз съм... До D Capture Point, Train Station. Аз съм до G. Клама убих. Значи ти си до D. Аз сега ще съм някъде друга. Окей, идвам към D. Сега ще спауна на... Чай, ще мога видя кое е това. На Си. На Си съм. Окей. Охооо. С принцип на лапа. Супер налече се, обаче идвам чек. Тук става някакво маза огнехвърлячки. 20 FPS такива светим на червено просто. Къвто е някакъв скон. Аз пак умрях. Коня, с коня. С конято. Оу! Уоу! Holy moly, това... Спек изрио... The fuck? Какво беше това нещо? Смисъл, холя си е така и... Да, не знам, от някакъв планината му биват. Може и да е било мина. Дали няма някой хаксор тук? Е, може и да има хаксор, ама... Още от бест да има хаксори. Ами, да. Нелогично. Идва някакъв самолет, имам чувство, че пусни бомби сега. Естествено, аз умрях за пореден път. Това е обичайно. Аха. Кон. О, така. Ламао. Окей. Виждам те, мога спауна точно до теб най-накрая. Омага, схвана го. Омага, ето сега се спауна при Чичо Файс. За теб съм точно. А те могат да се ползват. Да. С брутално 20 FPS. Найс. Между другото, кое са гранатите на... Да, на четър. А на четворката, ако си назад класа, имаш едни по-здрави гранати. Да, ти са някакво сплетени такива. Аз някъде тук ще дойда чакава, защото The Spec is real, буквално. Аз ще гледам от другия прозорец. Това е нашата къща, добре дошъл в нашия дом. Приятен и уютен. Това ще го построим тук, нали? Ще го билдним. Да. Добре. Между другото... Стените може ли да падат, ако ги отсеят, примерно, с някакъв... Да, могат. Взех някаква си за някой. Аз вече съм с 4 умирания, такъв. Аз още не съм намерил никой, който да стрелям. Мен от дема стрелят някакъв отдалеч, то ми спича просто. Перфектно. Ооо, влезнах с вратата. Оу, шит. Някакъв ма стрелят много здраво. Добре, защо? Защо не е никой? Аз потом към бито май или нещо такова. Май. Към би. Да, убих някой, обаче гръб му убих. Найс. Сега ще спауним и би трябвало да атакне някой обжектив. Мене ми е интересно... Откъде спаунват коньовете? Аха, ето го това. На рандъм места, принципно някой... На ето има сега един кон. Спаунах се до теб, до теб съм. Тук има народ, да знаеш. Виждам. И там е народа. Оу! Чакай. О, има още един. Не. The Spec is real, 18 кръв. Найс! Май го отрепах това. Сам после, взимах някакъв асист май, да. Че, трябва да джемва май. Окей. Да. Май отрепах още някакъв, не знам.
принцип почти никой не играе медик. О, 20 FPS. Не, не човек, това е скандално. Падам по розарата. Аз малко регенах между другото. О, оу, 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 оу. Бързо, бързо, прибирай се. Е, не ми хитам. Но ще справят парти. Е, не ми хитам. Фак. Не може ли като всички други Battlefield за главия да се регенваш? Просто е така. Можеш. Можеш, а да, почнах. Почваш? Еее, файнер. Аз сега ще спална до теб. Да, ето ме, ето ме, ето ме, ти си в раста тука. Дали да ни им хвърлим по една гранатска? Я ще правя те. Вземе това граната. Train station. До влака ми ще има някакви. Оу! Някакъв ме снайпер. Оу, взех килчи, дейм, бой. Когато съкаш за килла батълфилс. Някакъв ме снайпер, а това ми прилича малко на мостен на гаунт. Стрелят на с едно уръдие. Holy shit. Окей, сега ще видя как ще спауна пред тебе. Аз умрях между другото. Леко той направи рип. Окей, спауна се на си. Добре, идвам. Аз ще взема друг клас между другото, ще взема скаут. Да, и аз ще пробвам другите класове. Си не може, си е го взехате, аз съм неф. Чакай, до теб. Виждам къде си. Да, си точно къде съм. О, кон! Комбекон! Комбекон! Комбекон. Комбекон. Ти може би, мисля, че като закачиш на кон, сменяш автоматично класа. И с някакво гадно оръжие. Да. С нещо, дето наподобява мостен на гант, обаче не. Заповядай, коньо! Хит! Къде имам през огъня? През огъня. Окей, аз не знам къде има народ и това нещо управлява толкова трудно. Гръб съм на трима тука. Единия го взех, сега и другия. И другия, нямам патрони. Шит, мен. Не. Някакви конец вилят около мен. Може би това съм бил аз. Някой ме гръм на коня и реших да падна. Ето е така ли? Да. О, виждам един гръб. Гръб, дали ще можем да влезнем? Пак спавам на си. Влезнем гръб. Оле, вътре в къщите не виждам почти нищо. Аха, ето ги, ето ги, ето ги. Нямам, взимам факълното оръжие. О, има някаква така бронирана кола, която ни бушонира много яко. Не, буквално няма как да я свърля. Аз съм тук през един прозорец. Виждам те, виждам те къде си на лапа. О! Ти сте самолети ли тът? Тече вода? Някакъв направи аляхо на колата. Омага. От тук това вода ли е тече? Що всичко е светло? Къде е светло? What? Къде аз съм някаква така като... Това е нещо като флашка или смолк? Много не знам. The fuck? Абе, аз взимам уръдието и почвам... Аз па не мога се извия с това уръдие. Fuck. Ще им взема колата аз. Ще търся и тука на... Аха, ето го това. Твоята кожа, миша кожичка! Като върват тия белите неща се усещат много... Окей, убив. Качи се между от в колата, ако искаш. Чакай, аз ще дойда за теб, къде си? Аха, видях те. Спауна при мен ли се спауна? Не, аз съм на си. Идвам, идвам, идвам. Има и някакъв друг при мен в колата. Ето, качвай се. Да, успях. Найс. Тук някакви летат покрай нас. Какъв тоя шит, нямам си идея, аз едва ме виждам. Аз ще се обърнем. Те с какво между другото мога да назривяват тук? Само с гранати, нали? Да. С автомати не могат, обаче с... Предполагам с огнен хвъргач. Самолети, да. И не знам дали има... Е, ще им към то далечния, към A. Към A checkpoint. Това не checkpoint ми... Оу, летим ли? О, бой. Йеп. Сега ще скали. Дано да нямат сложени мини тука. Оп, аз скочи. Да. Ако искаш качи, защото вътре е по-безопасно, май. Не ми трябва безопасност. Опасни чеки. Оооо, окей, взимам си думите назад. Окей, убив го. Добре. Аз те чакам. Не ме очакваш. Първи ранг, пауър. Остават 9 минути между другото. Правят първи ранг. 9 минути. Чак, сега ли дигаш ранг? Да. Дин, а пак убих, не знам колко... 6 човек съм убил. Кепчърнахме го. Качвай се при нас и отиваме към друг. Идвам, идвам. За сега, между другото, играта ми хареса супер много. Mm-hmm. Ако не ми лагваш, ще е перфектно. Нямам си да мисля, че заради скайпа ми лагва. Може, възможно.
Ще ходим към Би. Ай към Би, в планината там май има някой. В принцип тук минават едни влакове, не знам как се анлокват, но са супер, супер здравите. Гетчрект! Убих го. Добре, той има заколи. Окей, аз го убих. Има ли някой мей? То са гърчи там, уау. Твъркваше. Качи се в колата, аз ще спална при теб. Окей, качвам се в колата. Всеки момент. Омага, не мога вярвам, че го забравя. Инвалид спаун поинт. What? Я слезни от колата. Я? Пробай се. Не ми дава. Чакай. Демет. След малко почти завладявам мейд. Спаун. Найс. Вътре в колата. Аз съм мейд. Как да завладим бит? Не го ли завладяхме? What? Чакай. Не, това е F. Окей. Обърках се. Чакай! Чакай! Аз съм в друга кола, омага. Това не си ти. Да. Аз станах някъде назад. Шонирам тук. Омага, прегря ми тоя шит. Окей, аз ще пробвам да завладя тук. Цето. Бре, ток му излязох от колата и се взгри. Мамици ли? Вашата кожа. Сега ще спална до теб, да, сега вече съм до теб. О, бой. Ще съм спак с... Е, what? Защо? Разочарован съм, исках да изритам вратата просто. Можеш по принцип. What? Това ще е паряк. Шифтваше. Този. Добре. Спя ли? Още има. Как беше контрол и кое? Чарджер. Чарджер с какво беше контрол? Шифт, като спринтваше F и готово. Аха, ясно. Така може да ги колиш. Сега никога не съм колил някой по този начин. Ау! Някой ме снайпера. Така ли? О, и мен отново да лети. Да, и тъй къде си е бил скрил? Опитах се скрив един окопа. Късмет да го видя там. Да. Между другото много хубаво са направили тия камуфлажи в играта. А, чакай, не, не се спамвай, искам до теб. Окей, къде спамвам? Искаш ли на D да кинем да завладим B или там нещо? Нямам си идея къде си, честно казвам. Добре, спамвам се на D, видях тъчес. Ти на D, да. От тебе съм. През огъня минаваш. Искам да се появи тоя влака. Ооо, тук има танк някакъв. Шит. Оооо, дейм. То това не е точно танк, виж, ми аз за някакъв броненосец буквално. Окей, не можа да му прави никакъв демейдж. Оооо! Чак, какво са? 100 така са взриви ти, бе. Хеви танк. Това нещо като C4 ли трябва да е? Да. Само, че не е стики, ами... Буквално е динамит. Не е стики, ами... Да. Видях. Аз спалам на ти пак. Гръмна. Направено е ляхо. Ляхо. Окей, аз съм тук в къщичките. Има един на една тераса тука. Омага, добре, май го свали. Да, за малко да го снайперам. На малко кръв съм. А, да, той път ударих вратата. Пак ни издритах обаче. Явно всеки път има различна анимация или там. Различно действие. Ох, мале! Граната. Тук има някаква много интересна количка. Може да я покарам. Оу, шит, това точно ма затрупа. Омага, къде съм? Holy shit. Тази сграда рухна точно като минах. Майкъм си? Ай. Те го кепчерват май. Аз нямам такива шни, няма нищо. Аха, един има там. Найс. Аз съм в един окоп тук. Убил го. Един окоп съм и кепчерван. Един отзад. Отзад ли? Браво. Не, нищо. Ти го уби майче. Не съм. Значи той някой друг го уби. О, промоутнах се, дейм. Бой. Май съм още тук. Искам да фърля. В принцип като ранкъпни ще ти дава такива някакви пари буквално, с които ти анлокваш едно оръжие. Найс. И можеш да си купиш други оръжия. Това е нещо ново. Това го нямаше в други батлфилди. Преди просто анлокваха така на рандъм, ни беше с пари. Кон и турчин. Кон бе, кон! Тук на единия покрив има някакъв. Тази сграда отсреща, аз стоям да го... С много гадно оръжие само, мага. Ай, ето го. Найс, убих го.
What? Той има някакво... О, той има картечница. Дай, вземи картечницата. Сапорт. Нойс. Вече съм сапорт. Значи игра скаут. Ще ми липсва така. Скаута какво ти дава всъщност? Ми, снайпер. В принцип само че аз съм се го сменил на един... Пак стреля далеч, но е без оптика, смисъл. Малко по-различен. Найс, убих ги всичките тук на този покрив. Мен ма спауна много надалече, между другото. И вече тук всички точки би трябвало да са наши. Освен бито. Не, с A, B и F са техни. Да, да. Ще се опитам да... Тя картечница, между другото, е интересна. Йоп, много димейдж в това. Flame. Аз се засилвам към B. Към B ли? Ага. О, това е далеч от мен, май. Чакай, качвам се в количка. Да, може да ме вземеш. А, виждам. Ето с количка нямаше волан, премалко някакво да стане. Ааа, танк! Добре, всички имат коне около мен. Нова кефи обаче. Ей, като убият, как пръкваш буквално на 15 метра и тей. Омага кола, омага кола, омага кола. Предбиваш супер сили. Можеш да се качиш ей тук при мен сега. А, да. Ще се качиш отзад, че има картечница. Аз идвам. Къде си в момент? Спалвам се на теб. Спалваш ли се? Да. Да, така, е там перфектното място. Така ти ще ги кръчи. Чакай, този самолет не е наш, нали? Не, май. Не. Може и да е, не знам. Отиваме към ей. По-скоро не. Защото е отдалечен. Чакай, спри! Пощук, взривих самолет. Друса ли много яко? Много друса! Омага, омага, знаеш какъв дрифт става? Омага, наистина! Holy shit! Когато муджахидините дрифтат в пустината. Ясъка. Не, отиваме към ей. А, чакай, тук има гад. А, да, стреля. Ааа, спри! Омага, това му остане на съвсем малко, добре. Да, е мен на 67. Имаш картечница между другото, ако искаш да я пробваш. Е там. Къде? Долу. Назад. Не, не. Врин, сега ми трябва за close range нещо, ама. Оооо, парти! Омага! Омага! Деймам! Много бяха 6 човека там. Да, и само поглежда, опа, костатка джамбре. Не взеха и колата, омага, това е. Това е тъжно. Кажа ли се на самолет между другото? Да, взимам самолет между другото. Аз един, да. Омага, виждам те между другото. Време! Във въздуха да спек изрел. В принцип, като пуснеш, като цъкнеш, не, като цъкнеш две, може да пускаш бомби. Оооо, догфайт. Време е с догфайт. А, Тос! Въй! Не бе! Не бе! Спускам бомба. Взех, че така леко го блъснах във въздуха, аз малко така. Оооо! Шит бой! Парашут! Парашут! Ед бяд бой! Снайпа! Взем флеймтролър! Само трябва да оцелея тука! Какво? В какво се блъснах бе? Холи шит бой! Хале мале! Всички ще ги изгорят тука! На малко кръв съм умрях! Фак. Обаче... Къде умре? Окей, аз се пускам пак с самолет. И аз... Има ли още един? Ами има, няма. Чакай, може и да спауни. Аз не видях в какво се блъсна. Аз мога ли? Аз мога при теб май се спауна. Дай, пробай. Да, май си при мене. При теб ли? Аз съм отзад. А, мога. Найс. Holy shit, това е найс. Окей, сега трябва да пилотирам внимателно, значи. Аз мога да скоча, аз имам парашют. Има ли някой на авто тук? Оу! Аз скочих. Някой му отцели стабилно. Ой, сега даже съм си с моя клас. Не знам обаче играта е адски красива. Сега има много яки облаци. Аз съм на авто долу. Добре, и аз се връщам на ще скоча. Ще пуснем това на 300 метра. Холи ще стрелят ма, има един там, убир го. Е, още един беше. Оу, аляху! Ма, аз спя да го убия, не знам. Има един долу. Самолет, ние няма какво да вземем. Между другото май ще... Не, остава малко време, те ще набият, те с повече скор. Де ми тази игра. Не, защо? Амено, о, ето ти, чушу файси. Амено, това... Това бях аз, да. Да. Сетих. И ето че... Да, ги хана. Демет! Сравнително близо обаче, 165 на 179. Близо беше. Близо. Всяка трябва къп надали ми някакви други глупости или не? Даже не ми зарежда скрина. Аз ще... Припоричен сървър си.